Тед Бънди е един от най-известните серийни убийци в историята на криминологията. Известен със своята интелигентност, привлекателен външен вид и харизма, той нарушава стереотипите за типичния сериен убиец и е символ за престъпна двуличност и манипулативност. Неговия случай представлява интерес както за криминолозите, така и за психолозите, които се опитват да разберат сложния психологически профил зад престъпленията му. Днес ние ще анализираме целия му живот и по този начин ще разберем защо Тед Бънди точно е започнал да убива. Ранен живот. Теодор Робърт Бънди е роден през 1946 година в Върмонт и израства при баба си и дядо си, защото майка му е била необвързана и изправена през социалния натиск. Семейството на Бънди го лъже за самоличността на биологичните му родители, твърдейки, че баба му и дядо му са неговите родители, а майка му е негова сестра. Това може би допринася за психическата му нестабилност. От ранна възраст Бънди проявява признаци на антисоциално поведение. Характеризира се с неспособност да се преживява, хладна дистанция към околните и манипулативност. В училище Бънди се справя добре, академично, но има трудности в социалните контакти, като често се чувства различен и чужд сред връстниците си. Бънди започва да извършва престъпления, свързани с шпиониране на жени и дребни кражби, преди да се насочи към насилствени престъпления. Първите му убийства започват в началото на 70-те, когато Бънди е във връзка с жена, която по-късно играе роля в емоционалното му разочарование и подхранва омразата му към определен тип жени. Методите на Бънди често включват примамване на жертвите, използвайки привидна уязвимост или авторитет. Понякога се прави на полицай или симулира нараняване, за да ги кара да се доближат. Това подчертава манипулативния му стил. Той умело използва симпатиите и доверието на жертвите си, които са предимно млади жени. Престъпленията на Бънди са изключително жестоки и в някои случаи включват сексуално насилие над жертвите, преди и след смъртта им. Ескалацията на престъпленията му се проявява чрез разширяване на обсега и честотата на атаките. Бънди е активен основно в няколко щата – Вашингтон, Юта, Айдахо и Колорадо, като това му помага да избегне лесно залавяне. Бънди често е бил приличаван с известни серийни убийци като Джефри Дамър. За Бънди също има филм, който може да гледате в Netflix. Методът му на нападение е сравнително последователен. Често избира жени с сходен външен вид, които са млади с тъмна коса. След отвличането ги убива, обикновено чрез удари в главата или удушаване. В някои случаи извършва некрофилия, което подсказва за дълбоко патологични импулси, които надхвърлят обичайното престъпно поведение. Бънди е арестуван за първи път през 1975 година, но успява да избяга от ареста на два пъти, като всеки път продължава престъпленията си. При първия случай той използва пролука в тавана, а при втория отслабва значително теглото си, за да премине през малка дупка в килията си. Бягствата му подчертават неговата интелигентност, решителност и липса на разкаяние, като продължава да атакува и убива жени в други щати. Последното му бягство води до убийствата в студентски дом в университета във Флорида, където убива две студентки и наранява още няколко. Тези нападения бележат последния етап на ескалация на неговите престъпления, преди да бъде арестуван за последен път през 1978 година. Нека разгледаме какво доказва психологическия анализ. Бънди е диагностициран с антисоциално личностно разстройство. Много психолози предполагат, че той страда и от нарцисистично личностно разстройство. Липсата на съпреживяване и себе в съчетание с дълбоката му нужда на контрол и доминация го прави изключително опасен. За разлика от други серийни убийци, които често действат импулсивно, Бънди е хладнокръвен и планира внимателно нападенията си. Бънди често твърди, че обича и уважава жените, но действията му ясно показват дълбоко вкоренена омраза и нужда да ги контролира и доминира. Много специалисти смятат, че омразата му е насочена към определен тип жена, който се свързва с образа на майка му или първата му любов. Осъждане и екзекуция. През 1979 година Бънди е осъден на смърт за убийствата, извършени в Флорида, и след редица апелации е екзекутиран на електрически стол през 1989 година. По време на делото и престоя си в затвора Бънди продължава да се държи арогантно,
като отрича вината си или се опитва да прехвърли вината върху външни фактори. Наследство и влияние върху криминологията. Случаят на Тед Бънди има огромно влияние върху развитието на криминалния профилинг и на разследванията на серийни убийства. Бънди често сътрудничи на властите в опити да анализират неговото поведение, което разкрива много за мисленето и психологията на серийните убийци. Привидно обикновеното му поведение, социалната му адаптивност и интелигентност създават профил на човек, който може лесно да бъде подценен от обществото. Случаят на Тед Бънди оставя един от най-поучителните примери за това как изключителната интелигентност и харизма могат да бъдат използвани в ужасяващи цели и как личността може да бъде многопластова и противоречива. Същевременно случаят му е пример за това, че социалната и психологическата патология не винаги могат да бъдат разпознати лесно.